И здравейте хора, аз съм Планка 205 и днес ще строим на Майнкрафт камион. Ще се опитам да го построя. Ще ви покажа как го направих. Ето. Надявам се да ви харесва. И ще опитам да го направя същия. Така. Това са нужните материали. После ще вземем още. Подалеч. Така, готово. 2, 3, 4. На петото блокче се слагате още едно. Така. И хора, слагате бутончета, т.е. да изглежда като камион, нещо такова. Да. И както ви казах, ще бъде малко шумничко, защото съм на гости. И братовчетка ми е тук. Така. Имам да правя... Да. С 3 блока. Да го запълня. И така хора, и така. Да направим. И мисля, че е време за стълбите. Тук малко винаги ми е било трудно да го сложа и винаги ми е било трудно, но успях. И да видя колко е клипа. 2 минути нещо, окей. И надявам се да го гледате клипа. Да, и сега. Оп. Не, само една така. И така хора с лапчета и такива мънички. Врати да сложим. Така една врата. Така чупим. И така още една врата. И нашия камион почти е готов. Да го гледам. Нещо да не съм сбъркал. Не. Сега ще покажа едно нещо. Къде? Ей го. Рестон. И ако ви харесва клипа, може да се абонирате за мен. Така. И стълба. И това е вашия камион. Тук мога да го направя и така. Така, все едно някакви светлинки, нещо. Така. И това беше за клипа хора. Надявам се да ви е харесал камиона. Но тук съм го пропуснал пък. Това беше за клипа хора. Надявам се камиона да ви е харесал. Може ако искате вътре да се направите нещо като аз не знам.
Правим батеријата и сега пак треба почнем клипа на ново. И да, хора, съжалявам, спрява ми батеријата на лаптопа. И дано да ви е харесал камиона, аз бях Планка 205. Абонирайте се, коментирайте, харесайте и до скоро.